Свети Валентин, да не направим една хубава тема за връзките. Как да ги направим успешни, устойчиви? Естествено, че ще си поговорим за най-големите клишета, верни, неверни. Димитрина Митрева идвала е отново при нас. Здравей, добре дошла. Благодаря, психолог, психотерапевт, кой да ни даде най-верните съвети. Да. Но първо ще изпитам колегите за клишетата, които сме избрали, и после ти ще кажеш защо мислим правилно или неправилно. Добре, и така. Първото впечатление е най-важното. Като не забравяйте, тук говорим за връзки. За любов, а не да дойде някой да кандидатства за работа Криси във вестника, да. И първото впечатление, въпреки че може би нещата са сходни. Да. Аз мисля, че е категорично без значение. Аз мисля, че, ня... че не е вярно. Не е вярно. От това, което усещаш вътре в корема, трепета. Юка, ти какво мислиш? Че е вярно. Че е вярно. Като казваш трепета, може би е свързано с някакви, когато говорим за връзка, с някакви, нали, химия, любовта, някакви феромони, работи, което веднага трябва да пролича. Обикновено е точно така всъщност в действителност. Чакай само да сложа това. Повечето сте на мнение, че... Че е важно. Важно, важно, неважно, все едно, Жорка. Невярно, аз смятам. Роми, съжалявам, към невярно ще отидем. Ама аз се чуя специалиста. Да, слушай специалиста. Сега ще обясня защо е точно така. Точно така не е, защото това е абсолютно вярно, а е точно така заради трепета, за който каза Роми. Всъщност идеята е, че когато ние сме търсещи, когато искаме връзка, когато искаме партньорство, несъзнателно нашия мозък се настройва на такава честота. Това са феромони, това е мозъчна биохимия. И тогава ние, без да имаме никакво логично обяснение, някак си се насочваме и се привличаме точно от хора, които са на същата чистота, които също са търсещи, които също искат. Знам с колко гаджета съм се разделила, моите феромони нещо са се бъгнали. Да. Много ли бе мил? Да. Не, ма все пак. Те са били както трябва, когато се събирате, така или иначе. Да, може би се събрали на някакъв принцип, който ви е привлякал. Добре, тоест химията я има тук, тоест това впечатление е важно. Важно, но от друга страна обаче не съвсем. Защото понякога може да излъже доста. Това е много характерно за нарцистичните личностови структури. Те са изключително харизматични, изключително обаятелни, правят невероятно първо впечатление, но след това този образ изключително бързо се разпада и отдолу излиза истинската им същност. Ето, кой не е... Чакай сега, Димитрина, кой не е така? Ако тръгнем на някаква среща, било той първа, да. Нали всеки иска да направи добро впечатление и да, дори да не е някакъв нарцис, да покаже най-доброто от себе си, т.е. тогава би трябвало да ни лъже това впечатление. Обикновено е точно така. Винаги на първа среща ние показваме най-доброто от себе си. Тогава сме в най-добрата си светлина. Когато обаче нещата продължат, тогава всъщност идва връзката. И всъщност връзката е най-жестокото и най-точното огледало, което можем да имаме в живота си. Тогава се виждаме истинските ние. Добре, значи местото... Това имаме да. Напротив, оказва се вярно. Затова имаме специалист. Тук и да. Първото впечатление е важно, ама не съм сигурен, че е най-важно. Не е най-важното, знаеш ли защо? Защото, например, в моята практика това е много интересно явление. Има изключително много хора, които всъщност се обвързват или всъщност се срещат и харесват на принципа на външността. Истината е такава, че външността е това, което ни привлича. Тя прави впечатление. Ние живеем в такъв свят и това е неминуемо важно, без значение дали ни харесва или не. Също и поведението. Но никой до сега в моята практика не е дошъл да ми каже, аз се разделям с моя мъж или жена заради външността му. Хората се събират по външността. Но нито една жена не се разделя, поне на мен това никога не ми се е случвало, заради това, че мъжът е оплешивял. И нито един мъж не се разделя заради това, да, или остарял, заради това, че жена му има целулит, бръчки или е напълняла при раждането. Така че всъщност ние се събираме на този принцип. Това ни привлича, но никога не оставаме заедно заради това. Защо след това си намират някой без целулит? Да. Външността на другите ни разделя също. Както идея. Средата. Това е следващото твърдение. Мъжът трябва да е активната страна. Първо, момичетата ни, какво мислят, Криси? Смятам, че не е лошо той и да е активната страна. И аз така смятам, но може би ние с теб сме малко по-старша генерация. Не, не, съгласна съм. Мисля, че мъжът трябва да вземе... Момчета, добре ли ви е жената да е активната страна? Аз мисля, че това е вярно. Къде и как? И аз съм за. Повечето смятаме, че това е вярно, значи и аз така смятам. Чудесно, това е много добра индикация. Всичко е наред, всеки е в ролята си. Жените са в женската роля, мъжете са в мъжката роля. Абсолютно така е. Истината е такава, че мъжът по природа е
нахуващ. Той е търсещ, жената е приемаща. Когато има разминаване в тези роли и жената стане прекалено активна, това е изключителен дисбаланс в партньорството. Да, тогава на среща имаме една жена с много силна мъжка енергия, а за жените това е безумно трудно. По принцип, жената има нужда точно от активен мъж, за да може той малко да потиска тази нейна мъжка енергия, особено в света на работещата жена. И тогава тя се прибира вкъщи, защото работата по принцип е мъжка енергия. И този мъж, който е активен, всъщност я вкарва в женската и природа. Това е много важен баланс. Знаеш, имаше нещо много важно, свързано с това, което казваш. В Белия лотос, който гледахме всички, се любихме във втория сезон. Да, и аз съм го гледал. Да, едната жена, която каза на... Говорейки си да е от героините, каза на другата, тя отдавна му отрязала топките, а иска да се държи като мъж. Точно така. Символично много жени го правят. И понякога, знаете ли, правят го през много дребни неща. Не си представите нещо твърде грубо, тогава е очевидно. Правят го като те поемат инициативата да резервират, да запазят лятната почивка. Те стават инициативни. Предлагат на мъжа те да го вземат на първа среща. Мъжа обаче също понякога ги поставя в такава клопка. Това е голяма грешка. Мъжа в своето притеснение, когато има среща с някоя жена, която харесва, започва: ами ти искаш ли там, искаш ли това, искаш ли да ходим тук? И започва да малко властност да се подава, трябва решителност. Тогава мъжът може да попита, например, ти каква храна обичаш да ядеш, но той да избере ресторанта. А не да започне да задава твърде въпроси: ами в колко часа искаш, ами как искаш. Това много отекчава жените в моята практика, защото всъщност жените искат такъв тип мъже, на които да знаят, че могат да се опрат, които да са в мъжката си енергия и на които да могат да... Че жената пък никога не трябва да поема инициативата въобще в ежедневието, в бито, в интимен план? Не, жената така или иначе принципно поема доста от инициативата, която е свързана през женската енергия, например в битов план, например в уюта на дома, например в енергията, която му дава на топлина и нежност. Разбира се, всяка жена може да направи изненада и подаръци, днес е такъв ден, аз също ще правя подарък на моя съпруг. Това са нормални неща, но идеята е баланса. Мъжът да бъде мъж, жената така да бъде жена. Обаче аз мисля, че в случая жените са виновни за тази ситуация. Има нещо, защото такова. Аз нямам нищо против феминизъм, равенство на права и на всичко останало, но жените вече се изживяват като така ръководителки на всичко. Те се лишават от това да бъдат харесвани, избирани, ухажвани. Те възприемат така своята женска сила с това, че могат да доминират над мъжа. Точно аз имам много приятелки, които се опитват сами да доминират над мъжете. И тук вината е на жените, аз като жена го казвам. Абсолютно съм съгласна с теб. И интересно е, че такива жени интуитивно търсят пасивни мъже, над които да могат да доминират. Ако случайно обаче не намерят такъв, те или ще се разделят с него, или ще се опитат да го превърнат в такъв. Добре, аз днес поканих Дарко на среща. Аз поех инициативата и го поканих на обяд. Това е неговия подарък днес. Нали не е лошо, не съм сгрешила. Не, разбира се. Това е неговия подарък днес. Лошо е, когато правиш нещо, което видях, че направи физиономия и аз правя ти да организираш почивките, примерно. Ами защото това ми е почивката, искам да ми е комфортно. Както аз се знам. Не ми харесва това, което е избрал, да кажа: о, много добре, ще отидем там и ще ми се развали цялото удоволствие. Всъщност това е много важно. Наистина, жената винаги да харесва каквото мъжа й подарява, дори да не го харесва, защото така стимулира в него желание да продължава да подарява. Не сте ли забелязали? Не сте ли забелязали, ако много-много не харесвате нещо, той някак губи енергия. Не, прави опит още. Това е чудесно, значи той е много упорит. Да. Аз съм убедена, че следващия подарък ще ти харесам повече. Не го разбирам, когато си с някой и сте вече дълго време двойка, достатъчно близки, познавате се, но не до толкова, че да улучи вкуса ти. И ти подари нещо, което не харесваш. Никога няма, ако случайен човек ми направи подарък, това не ми харесва, но аз няма и на него да му кажа никога: много тъпо нещо си избрал, но ще кажа: бе, не може ли нещо да го сменим с нещо друго, което под този цвят или нещо по някакъв начин. Добре, но нали ще види, че не го нося, че не го ползвам това нещо, което ти е харесва. Ама Гала, извинявай, да аз с тебе съм ходила да пазаруваме едни бижу. Да, ужасно, аз сама никога значи не Гала, тя не знае какво харесва. Това гледа там 100 часа и накрая нищо не си избрал. Така че Стефан не е виновен. Идеята е да се насладиш на това и всъщност ето това е женската енергия и това вкарва мъжа в мъжката енергия. В случая, понеже много в случая
туристическите атракции и подаръци. Да. Хубаво е, защото аз познавам и много такива двойки. Дори в момента ми пишат. Жената организира нещата. И затова идеята ми е такава, че мъжът казва: Гала, искам да те заведа някъде на почивка, избери къде, аз ще организирам всичко останало. Може ли да? Точно така. Най-добрият вариант е следния. Знам, че Гала обича да почива на мястото Хикс. Да. И аз казвам, виж какво. Какво ще кажеш тази година да отидем на лятото на Хикс? Да починем мястото. Ма това трябва вече да си я опознал. Еми естествено. Това ни води към една друга тема. Просто това е цялата система. За емоция, за страст. Да избереш това, което тя по принцип избере. Добре, айде да оставете ме мен на мира. Яхте, секса на първа среща е табу. Да бе, да. Не, ние сме говорили по тази тема. Към днешна дата е пълна глупост това клише. Ами аз лично смятам, че не е год да има секс на първа среща. То не е год. Екстра. Обаче това е... Аз не смятам, че трябва да се поставя клеймо, ако жената, понеже това често се случва, ако жената се легне с теб на първа среща, че е по-повърхностна, че е лека в никакъв случай. Абсолютно, и аз съм против това ситуацията. Задълбочена, сериозна и иска да остане. Никакъв начин не означава, че не е чела Шекспир. Така, стига това да не е практика. Аз мога да си призная, че с моя съпруг се случи точно това. И сега сме 12 точно години. Точно това ще те питам, имали ли сте дългогодишна връзка с някой, с когото сте правили секс на първа среща, и ето чуваме Роми, която има семейство и три деца. Ама има, то даже историята познава случаи, които цялата връзка се изконсумирала на първа среща. Да. Може да нямаш запознана с вечеря, секс, скандал, раздяла, ай... Има 24 часа. Има и такива варианти, разбира се. Трябва не е задължително да имаш жена и три деца след първа, след секс на пресеч, но има да продължителна връзка след първа. Като сме тръгнали да сме откровени, Жоре, аз също не мисля, че трябва да е някакво табу това. Ако двамата са в някакво такова спияние, имат такива емоции и искат да се случи. На мен си признавам, че никога не ми се е случвало, но не заради предразсъдък. Просто не мога да си представя някой, който току-що съм се запознала с него. Още не мога да усетя някаква интимност да тръгна да... Алкохола помага, сега трябва да сме честни. Първото, което говорихме за първото впечатление, има някои неща, които много трудно могат да бъдат обяснени. Когато усетиш тази химия, тази тръпка и тази сигурност, защо не? Смисъл, това е някакво друго ниво. Мисля си, че вие с Дарко сте един за друг. Мисля си, че очевидно химията, вселената, кармата, кой в каквото вярва, наистина ви е събрал. Защото това, което се случва между вас, което се е случило изумително, не казвам, че никога не се е случва, но явно вие сте две души, които е трябвало някъде да се срещнете, но рядко се случва това. А то е сместе обратно. Добре, обикновено. Първото, от което една жена трябва да изхожда, и това е най-големия проблем на всички жени, с които работя, те не разбират защо тези мъже ги зарязват ги. Просто губят интерес и ги зарязват. И това е масова практика при тези жени. Защото не се дърпат. Защото горе-долу, защото правят основна грешка. Първо те трябва да решат какво искат. Аз искам ли връзка или искам секс и някакво приятно преживяване. Няма лошо тогава, живеем в съвременен свят, да имаме това, но трябва да сме наясно, че това е много малко вероятно, освен при... при Роми да доведе до нещо сериозно. Тогава няма да се случи следния номер. Защо да си разваляме приятелството с секс? Не, тук не говорим за приятелство всъщност. Тук говорим за това да има свалка, да има флирт, да има ухажване. Мъжът да влезе точно в тази мъжка енергия, за която говорихме. Истината е... Може да мине бързо цялата тази работа. Въпрос на гледна точка. Работата е там, че мъжа се привързва само и единствено през грижата, Гала, и през нищо друго. До момента не е известен друг начин, по който мъжа се привързва. Мъжа се привързва през това, което прави за една жена. Затова и когато има бебе, мъжа се привързва на доста по-късен етап, и то само ако се грижи за него. Та колкото повече неща направи този мъж, колкото повече усилия положи, колкото повече резервации, повече мисли, понякога излиза от работното си време, прави жестове, той се чувства толкова повече мъж, и това автоматично толкова повече го привързва в обекта на неговата емоционална или финансова инвестиция. Значи секса на първата среща е окей. Погрижа се за щастието да осмислите жена. Чувства се мъж. Няма да ни разубедиш. Там, че всички тези дами са безкрайно разстроени и не разбират защо тези мъже губят интерес. Мъжа е ловец. Какво прави? Има много такива случаи. И тези жени не разбират. И аз им казвам, добре е да правиш секс поне на трета среща.
И те ми казват, о, не мога. И аз си казвам, и кога последно е била най-дългата ти връзка? Те винаги имат този модел, винаги правят секс на първа среща, винаги избързват, даже понякога няма и среща, което е изумително в днешно време. Се оказва, а, виртуален секс? Не, просто някой се обажда, къде си, там съм, ще дойда и дори няма среща. И всъщност... Лайкаш три снимки си готов. Абсолютно, абсолютно. И ето това е този елемент, който мъжа, бидейки овец, какво се случва всъщност? Плячката, не искам да наричам жената обидно, но говорим символично за природата на овец. Плячката отива при него сама. И сърната казва, елай ме улови. Това не е интересно. Не съм много съгласна. Айде, понеже сме на тази тема. Нали, да. Защо е тази стигма? Значи един мъж може да прави секс и няма нищо лошо. Една жена, която това чисто физиология иска да прави секс за една вечер, дайте да я хулиме и да я обиждаме. Трябва да реши какво иска, да. Какво иска? Това няма нищо лошо. Това е интересно, това е приключение. Това е друг тип емоция. Въпросът е каква е крайната ни цел. Разбира се, обаче, Роми, както казах, вие сте абсолютно един за друг в контекста на предаването. Само искам да кажа, астрологично проверила съм го. Аз само искам да кажа, съм правил секс с... Там, сива беше, да, какво да го крия. На втора среща, такова привързан, изпитах на следващия ден да я пиша, да я заливам с подаръци, любовта ми изригна в един момент. Не съм се почувствал все едно уловена и дай да продължа нататък. Тоест, може би, ако има химията, секса няма да ви попречи, само ще засили тази. Е, добре, това е разликата, ако в понеделник се видиш. Да видим някакво друго тема. Изключваш ли секса, как ги прави? Да, да, просто да, определено. Каква разлика дали в понеделник ще досещаш за догряване? Няма да стигне, защото няма да ни стигне времето. Добре, тогава да я продължиме тази тема. Ако примерно в понеделник вечерта се срещнете, нали, това е първия ден, в който се срещнете, и преминете вече във вторник, примерно минава 12 часа, вече са във вторник, води ли се втора среща? Абсолютно, и може да... Точно този въпрос ми задават всички жени. Как говорим втора среща? Може ли по две на ден? Може ли по една на ден? Защото те се опитват да влязат в това правило, отчаяни от това, че се ним се получава. Можем да броим на следващия ден втора среща, броим го за среща. През всичките тези клишета, както винаги времето не сме си изчистили вярно, така че няма да ни стигне, оставам се. Не, задължително тайни от миналото, задължително трябва да. Тайни от миналото е много готино. Добре, добре. За тайни от миналото обещавам, ще си говорим сега, обаче ни предстои. Интересно е с теб, благодаря ти, ще дойдеш пак да продължим с другите теми. Сега обаче ни предстои да отидем в едно софийско село, където днес празнуват деня на виното. Бивайте, умерено, скъпи зрители, всички, които празнувате Трифон Зарезан, не почвайте отрано, забавлявайте се и се радвайте на хубавото българско вино. Но в това село, освен за вино, ще си говорим за кукери. Там е Деси Жаблянова, плюс Румен Баков, плюс Камили. Бърза смешка, бърз съвет. Полина. Хора, ако нямате, понеже ще говорим за вино, ако нямате половинка, купете си литър.